В наши дни технологичният прогрес достигна толкова високо ниво, че хората започнаха да чувстват, че те контролират почти всички процеси на нашата планета, но това изобщо не е така. От време на време майката природа ни напомня, че всички сме само гости на този свят. Когато стихията, създадена от нея, бушува, никой не може да се скрие. Всеки може да стане жертва на природно бедствие. Днес ще ви покажа истинската ярост на майката природа, която за щастие хората са успели да заснемат. Тези кадри са заснети по време на силна буря от външната камера за видеонаблюдение. Било е много трудно за палмите, но те са оцелели. Но не можем да кажем същото и за къщите. Те са били напълно разрушени от стихията. Ето в какво може да се превърне една река след проливните дъждове. Може би всички тези хора са очаквали да се направят един хубав пикник, но когато реката е изляза на брега, те моментално е трябвало да променят плановете си. Постройката на жилище в планинските региони е оригинална идея, но е много опасно. След проливни дъждове, всеки е виждал как изглеждат реките, но едва ли сте виждали каменни реки. Поради силна ерозия на почвата се е срутила жилищна сграда в Индия. Много очевидци са успели да ловят този момент със своите смартфони. Хората, чието къщи се намират в планинския регион, са изложени на голям риск. Свлачищата могат да разрушат домовете им по всяко време. След проливните дъждове в Турция, потоците вода са се излели по улиците, носейки тонове буклук. Огромен камък се е откъснал от скалата и се е претърколил точно на пътното платно. За щастие в този момент на това място е нямало нито един автомобил. В края на септември проливните дъждове са наводнили Испания. И тези кадри са заснети по време на буря в северен Тексас. Хиляди жители на Далас са останали без електричество. Но земетресението е много по-лошо от бурята, въпреки че силата на ударите е различна и последствията далеч не винаги са катастрофални. Тези кадри са заснети по време на опустошително торнадо в Чехия. Външната камера за наблюдение е уловила момента, в който мощният порив на вятъра е съборил дърветата. Вода, смесена с скал, унищожава всичко по пътя си. Проливните дъждове са ерозирали почвата толкова много, че почвата е започнала да се парзаря надолу, заедно с паркираният автомобил.
Мнозина се успокояват от шума на вълните, но когато вълните са толкова големи, те стават много плашещи, отколкото успокояващи. Тези кадри са заснети от хеликоптер. Само вижте колко лошо се е разрушил пътя в планината след проливните дъждове. Тези кадри са заснети от видеорегистратора на един от автомобилите по сръбските магистрали. Тази градушка е с размерите на топка за голф. Градушки с такива аномални размери все повече падат в различни части на нашата планета. Това са кадри от камерите за видеонаблюдение на един от супермаркетите. Ужасното земетресение се е случило в Тринидад и Тобаго през август 2018 година. Земетресението е било 6 по скалата на Рихтер. Тези буреносни облаци приличат на гигантско цунами. След като изгледате тези кадри, едва ли ще искате да минете по подобни планински пътища. Всички торнадота, които се образуват на повърхността на водата, изглеждат плашещи. За щастие, повечето от тях изчезват преди да достигнат брега и само от време на време вихърът преминава над града. Тези кадри са заснети в Индонезия. Населението на тази страна страда редовно от различни природни бедствия. И отново кадри от Испания. Както виждате, дори мебелите от къщите са били отнесени от потоците вода. Мръсната вода е започнала да отнася автомобилите в Каталуния. Очевидец е успял да заснеме спиращи дъха кадри. Силата на стихията, макар и разрушителна, е и очарователна. И отново кадри от Испания. Както виждате, не само автомобили, но и контейнерите за боклук са били отнесени. Седмица работа са били изразходвани за изграждането на тази конструкция, но вятърът за един момент е унищожило всичко. В края на септември във Флорида е бушувал ураганът Янг, в резултат на който много жилищни сгради са били напълно наводнени. А през октомври ураганът е ударил Акапулко, превръщайки улиците в реки. Тези снимки са направени по време на силна буря в открито море. Не бих искал да съм на борда на този кораб. Както вече може би сте разбрали, покривът не е най-подходящото място за съхранение на различни видове имущества. Камерата е успяла да улови един наистина плашещ момент. Торнадото е едно от най-разрушителните природни явления. Тези палми са успели да оцелият дори по време на невероятната силна буря. Искам да пожелая на всички същата сила и упоритост като тези несъкрушими палми.